след малко чакам да ме пуснат. Ще успеем ли да гледаме X-Factor? Шеф ме пусне по-рано. Не свърша ли дебюта? О, здравейте, малките! Зори, какво става? Защо не работиш? Знам, че има рожден ден. След малко ще я пусна, но чакам важни клиенти. Добре, ще се чакаме навън. Здравейте, аз съм Лика, съм на 8 години и ще ви изпълня песента Хепи. Здравейте, аз съм Стефани, на 9 години, от град София. Здравейте, аз се казвам Анелия. На 10 години съм и ще ви изпълня песента Рора. Здравейте, имате запазена маса. Благодаря. Благодаря. Знаете ли кои са тези двамата? Не сме ги виждали. Единият е шефа на нова телевизия, а другия е продуцента на X-Factor. Наистина ли? Да, и винаги остават големи бакшиши. Изчезвам, че ме чакат. Аре, две сини Джонета, от кога ще чакаме бързо? Кажи ми, защо трябва да се виждаме с тази дама? X-Factor ще е успешен и без нея. Да чуем какво ще ни каже все пак. Благодаря. Още нещо? За сега не. Давай направо. Какво ще кажете за нашата момиче Михаела Филева? Няма да стане, канихме 2 пъти вече с Жули и тя се отказва. Оставете това на мен. В момента тя е на запис и очаквам да ми се обади след като приключи. Очаквам новини до утре сутринта, защото няма никакво време. На здрава разделка. Ти ще пиеш ли много? Не, аз не пия. Две сини Джонета загоре. Какво става? Чувам пиян.
Тук има някакъв телефон, какъв е? Сигурно е на клиентите преди вас. Аз ще видя кой е този телефон и ще му го върна, а ти побързай с поръчката. Добре. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. Hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy all alone. If you feel like a room without a roof. Because I'm happy all alone. If you feel like happiness is the truth. Bravo. You know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size two, but I can shake it. Добре ни се получи дуета. Да. Колежка. Колега, да. Жестоки. I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for not obeying. Миште, благодаря ви за изненадата. С тази работа и училище не знам как издържаш. Защо не се занимаваш с музика? С музика аз не мога да пея. Музиката не е само пеене. Да, може да станеш известна пианистка. Няма как. Трябва да си много добър, за да бъдеш известен. Стига, какво ви прихвана? Хайде да ходим на кино. Добре, хайде. Здравейте, вие сте с новините по Нова телевизия. Всички очакват с нетърпение финалния концерт на X Factor. Специален гост ще бъде една звезда, която беше забелязана точно в този формат. Самата Михаела Филева. Пряко включване с нея хващаме я след участие с нейния балет. Здравей, Михаела! Как се чувстваш? Къде те хващаме? Много добре и много щастлива. Всъщност това е спектакъл на Рио Крю и The Center, които са, как да кажа, виновниците много от нещата, които ми се случват да ми се случват въобще, защото с тях работя по много проекти и съм много щастлива, съм тук за да ги подкрепя, защото те го правят за една много яка кауза. Успех ти желая в начинанието. Ще участваш ли другата седмица? Ами, не знам колко е редно да разказвам за тия неща. Всичко е обявено в медиите и който се интересува може да разбере за какво става дума. Благодарим ти, Михаела. Това бях аз, Мария. Останете с Нова телевизия. Ало, Михаела, къде си? Какво става? След един час трябва да си на саундчек в X Factor. О, не, ти се побъркала. Как така се е спрял автобус, се е щупил автобус точно по средата на магистралата. Ако бях в Холивуд, ще да пратя хеликоптер. О, и сега какво ще правим? Как ще минеш за 2 часа на 600 км? Знаеш какъв хонорар ти бях говорила. Сега уния двамата сърдитковци. Какво ще им говоря? Аре бе, какво става? Ще провали концерта. Ало? Обажда се. Ало, какво става? Ало, как така? Какво? Ужас! Михайла няма да дойде. Ако намериш нейна заместничка, предаването пада. Ясно ли те? Ще сложиш дърво си кръста на негово място. Хора, има лоша новина. Михаела Филева няма да
часа можем да спасим предаването. Няма да успеем да намерим звезда толкова бързо. Да се обадим на Миро. Той е на турне. Да се обадим на Крисия. Слави няма да я пусне. Да се обадим на Лилия Иванова. Не, трябва да бъде млада звезда. Какво ще правим? Директор ми каза да го върна, аз забравих. Ето това ни трябва. Ще спасим предаването. Ще се обади. Да, аз съм. Не, съжалявам, ще ви откажа. Виждане. Кой беше? От X Factor ме питаха дали мога да участвам. И ти какво им каза? Отказах им. Защо, Зори? Аз срам е от хора. Не мога да свиря пред хората. Зори, как няма да свириш? Това е шанс на живота и ние те чухме, ти си страшно добра. Аз нямам дрехи за концерт. Как нямаш? Аз да отиваме да ти вземем дрехи. Аз знам къде работи, бързо да намеря. Маса за 4? Не маса за 4. Ти ни трябваш. Ти си новата звезда. Моята ела. Ела! X Factor! Добре, айде, навихте ме. Бързо, имаме 30 минути. Секунди до ефир. Дами и господа, най-голямата изненада, новото откритие на сезона Зори! Голямата изненада тази седмица е откритието на България – Зори. Момичето завладя публиката още щом излезе на сцената. Само няколко часа от нейната поява и вече има
десетки предложения от музиканти, музикални изпълнения и продуценти. Михаела Филева сподели пред нашия екип, че явно за всички се е получило по-добре, че не е успяла да стигне за концерта. Звездата вече покани Зори в новия си проект. Нашия екип желая успех на изгряващия талант. Какво ще се случи, от теб зависи, дори да знаеш как.